Готови ли сте за екшън? Готови ли сте за здрава битка? Дълго очаквания момент настъпи. Ето го и първия гонг. Беше доста агресивен в предишния си матч. Кобрат Пулев срещу Морис Харис записа най-бързата победа в своята професионална кариера. Влиза напред с главата Дерек Чисора. Здрава битка във въжетата. Налагат се двамата. Загадна Кобрат, че матчът може да бъде доста грозен, да има доста битки, които не са точно правилата на бокса. Опитва се да бъде агресивен Дерек Чисора, да притиска. Кобрата сега елегантно се движи с крака. Продължава да влиза главата напред Дерек Чисора. И веднага получава завалежка. Това често в началото на двубоя. Рефър видя този прием на британеца. Левия прав. Ключово оръжие за Кобрата. Ето този десен крос, за който говореше Питър Фюри в студиото преди двубоя. Навежда главата си Чисора и пуска десния крос. Може би най-сериозното му оръжие. Кобрата се опитва да отвърне с дясно кошело отново. Дерек Чисора навежда главата си сега. Прави от своите номера. Има камера на самия рефер, така че може да виждаме много интересни моменти отблизо. Накъсва се срещата. Търси тяло Дерек Чисора със своя ляв прав. Това е ясно, че трудничко ще се надлъгва с Кобрат Пулев от дистанция. Които са Чисора с много отклони и движение на тялото да избягва левия прав на българина. Отново удрязат главата Дерек Чисора. Не е доволен от тези забележки британеца, но нарушава правилата. Щеше да поклати глава Маркис Куинсбъри, ако беше жив. Въпреки че той е писал правилата за аматьорския бокс. О, какъв десен прав главата на Дерек Чисора. Първо тежко попадение. Пласира Кобрат Пулев. Подготвя атаката с ляв прав. Прилепя се Дерек Чисора. Опасно дясно коше на българина. Още едно. Късмет за Дерек Чисора. Много добро движение по ринга на българина. Дясно коше атакува Кобрат Пулев. Започна да инкасира тежки удари Дерек Чисора. А в същото време и пропуска. Не се получи този път десния прав на Кобрат Пулев. Ляв прав в целта. О, още един ляв. Прекрасен старт за Кобрат Пулев, който погледна предизвикателно към Дерек Чисора. Рунд номер 2. Отлично начало за Кобрат Пулев. Ще продължи ли сега по този начин? Ляв прав в целта. Браво на Кобрата. Изгледаше смутен Дерек Чисора, докато се прибираше в своя ъгъл. Двоен ляв прав на британеца. Нищо не постигна с тях и отново влиза с главата напред. Интересна статистика. 14 на 6 пласирани удар, 46 на 25 пуснати. Опасно дясно курше. Много по-стабилен, много по-уверен изглежда Кобрат Пулев. От когато и да било. Контролира нещата за сега във всеки един момент. Настъпи малко повече гъста във втората част на първия рунд. Сега отново тръгва с ляв десен Кобрат Пулев. Една от любимите му комбинации. Не се получават тези леви прави към тялото на българина. Лекичко стъпва назад Кобрата. Сега отново левия прав на Кобрат Пулев. Върши добра работа. Отново и отново. Смееше се Дерек Чисора в своите интервюта на тези удари, но се вижда, че му е трудничко срещу тях. Много мощ имаше в тази комбинация ляв-десен.
След знак стоп удря Дерек Чисора. И също доста по-мръсни боксьори се е боксирал Кобрата. Така че в това отношение нали, може да бъде изненадан. Брилянтният ляв прав на българина. Права ляво круше Дерек Чисора. Двоен ляв прав на британеца. Втори удар попадна в целта. Отново ляв прав на Чисора. Много тежко дясно коше вкарва Чисора. Кобрата тръгва веднага да отвръща. Това беше най-добри удар на Дерек Чисора. За малко и реферът да го отнесе. Дано поне не щупат камерата, защото тя със сигурност струва много. Тръгна отново за дясно круше на Дерек Чисора. Ляв прав в тялото просира британеца. Дясно круше тръгва Чисора. Добре построил гарда си българина. Край на втората част. Нов предизвикателен поглед хвърли Кобрата към Чисора. На почивката Ули Вегнер обърна сериозно внимание на Кубрат Пулев да вдига лявата си ръка, за да може да парира дясното круше или десния крос на Дерек Чисора. Рунд номер 3. Направи хубави неща в предишната част Чисора. Най-сетно успя да пробие защитата на българина. Левия прав на Кубрат върши отново своята работа. Много е хубаво да имаш подобно оръжие в арсенала си. Да се напръкат главата на Чисора. Покара за разнообразие Кобрата. Успя да хване гмуркащия се Дерек Чисора и поредна порция. Борба с някой друг мърснишки удар. Късмет за Чисора тук. Размина му се лявото круше. Отново ляв прав. Чисора сякаш забави малко темпото, но успя да пласира дясното круше. Сега десен прав. Браво на британеца. Не изглежда наранен от ударите Кубрат Пулев. Здрави удари зад главата. Ало, какъв десен апъркът. По-разклатен беше Дерек Чисора от него. Сякаш напипва вярната рецепта срещу тези гмуркания Кубрат Пулев. Още един десен апъркът. Да можеш да се адаптираш бързо. А в подобен матч е изключително важно. Кубрат Пулев го направи брилянтно. 3 тежки десни апъркъта в главата на Дерек Чисора само в този рунд. Ето това е разнообразието, това е богатството в техническо отношение, което притежава Кубрат Пулев. Още един десен апъркът, преди това 2 леви прави. Десен апъркът в целта. Продължава Чисора да удря зад главата. Това вече трябва да бъде санкционирано. Поне една неофициална забележка няма и да даде испанския рефер. Ляво круше десен прав. Няма какво да се усмихва Чисора, когато нарушава правилата. 10 секунди до края на рунда. И Кобрата не трябва да му става длъжен в тези клинчове. Край на третата част. Започна да диша тежко Дерек Чисора, след като отнесе 3-4 зловещи апъркъта. А в третия рунд дали отново ще тръгне да се гмурка по подобен начин. Бързичко разгада Кубрат Пулев начина на игра на Дерек Чисора. Но британец остава опасен. Един много звещ крос се размина като по чудо с главата на Кобрата. Малко преди да удари. Гонга за края на третата част и британецът тръгва отново напред. Сега Кубрат
влиза в клинч и го натиска във въжетата. Много по-спокойно изглежда българинът. Пропуснаха и двамата. Страхотна мощ беше събрал в своя удар Дерек Чисора. От такива размени трябва да се пази Кубрат Пулев. Да стои колкото се може по-далеч от тези клинчове. Когато разиграва с крака, нещата му се получават. Ляво коше, преди това е десен апъркът. Показва Дерек Чисора, че му няма нищо с физиономия на лицето, но само той си знае какво му е. Тук за малко не се получи сблъса глава в глава. Кубрат Пулев погледна към Мануел Оливер Паломо. Поредностна забележка за Дерек Чисора. Доста му се събраха. Оу, какво тясно круше. Брутално попадение. Най-тежки удар от началото на матча. Но Кубрат Пулев изглежда добре, го пое. Доказва реномето си на изключително корав боксер Дерек Чисора. Също като Кубрат, биш претендент за световната титла, но е принуден и той да поеме един десен прав. Стана хубав марш за тежка категория. Пореден десен прав в главата на Дерек Чисора. Кобрата тръгва за още десен апъркът в тялото на британеца. Публиката се оживи. Ще вдъхне ли това импулс за Кобрата? Десен прав. Дерек Чисора е във ъгъла. Определено има проблеми англичанина. Не бърза Кобрата. Това е правилното поведение. Десен в тялото. Именно след подобни атаки в тялото Морис Харис беше нокаутиран през януари. Още един десен прав. Страхотно предимство за Кобрата в този момент. 30 секунди до гонга. Дясно круше. Тръгва напред Дерек Чисора. Но не може да направи нищо. Сякаш с мощното си дясно круше. Дерек Чисора само сгневи Кубрат Пулев. Си Джей Хюсин, треньора на Дерек Чисора, сякаш ще влезне на ринга. Протестираше той към рефера, че Кубрат Пулев държи британеца. Нов опит за дясно круше. Сега и ляво. От двете пропускат. Край на рунда. Рунд номер 5. Кобрата много по-ранече, когато Дерек Чисора беше готов да започне отново боя. Тръгва с дясно круше Чисора. Тежки удари получи англичанина в предишния четвърти рунд, но остана на крака. Успя да вкара и едно не лошо дясно круше. Статистиката 3 пъти повече точни попадения е вкарал Кубрат Пулев. 2 пъти повече удари е пуснал. Много добър процент. 33% на вкарани удари. За сега всичко върви много добре. В моята карта 3 на 1 рунда за Кубрат Пулев. Единствено във втория Дерек Чисора може да бъде обявен за победител в него. Поне по мое мнение. Кобрата показва, че той владее финтовете. Ляв десен. Не успя да ги види Дерек Чисора. Отново дублира Кубрат Пулев. Тръгва за трети път. Десен апъркът. Тежки мигове за Дерек Чисора. В своята кариера само 2 пъти е бил нокаутиран Чисора от Дейвид Хей и от Тайсън Фюри във втория матч между тях. Изкара 12 рунда срещу Виталий Кличко, както и срещу Тайсън Фюри в първия матч между тях. Изглежда уверен Кобрата. А сега двамата джентълменски се поздравиха. Това е първия знак на приятелство между тях. От както започна подгряването на тази среща. Дерек Чисора се беше заканил да убие Кубрат Пулев. И дори по-лоши неща да направи с него, но в момента на ринга господар е Кобрата. По-малко от минута до края на петия рунд.
Търси тялото Дерек Чисора. Започва да пада гарда на британеца. Няма спор. Дясното коше и десния крос са най-добрите удари на Чисора. Ляв прав в целта. Браво на Кубрат Пулев. Наведе главата си Чисора и Кобрата го натисна надолу. Един трик, който много умело дълги години наред беше ползван от Владимир Кличко. По майтапи се малко срефа на Чисора и потиска по за това. Дясно коше в главата на британеца. Няма кой да го чака да си играе игричките Дерек Чисора. Силен завършек на рунда за Кубрат Пулев. Край на тази част. Много доволен от развоя на матча Ули Вегнер. Каза на Кубрат само да внимава. Показва му се с пръст да бъде фокусиран през цялото време. От другата страна на ринга хората на Дерек Чисора не спряха да му дават инструкции. Явно не са доволни от това, което показва британеца. Сега нещо се случи тук, някакъв спор. Получава с... да не би да има претенция хората, че е бил хапан. Нещо подобно на такъв знак направи. Ще видим, може би, на повторение. Ядоса се българина. Дясно коше в главата на Чисора. Сваля гарда си британеца. Ще си изпати. Десен прав в главата на Дерек Чисора. Започва да се отразяват тези удари. Натрупват се един след друг. Търси тялото Дерек Чисора. Единственото, което прави в момента е да се бори и да се опитва с мърснишки попадения да разстрои играта на Кубрат Пулев, но той е железен. Тази вечер показва най-доброто от себе си. Цели 14 седмици прекара в тренировъчен лагер за този матч Кобрата. Резултатът е на лице. Поне до този момент играе много силно Кубрат Пулев. Ляв десен пуска Кобрата. Дясно коше. Брутален удар отново и отново. Влизат тези десни кошета през два. Кубрат Пулев сега търси клинча. Усмихва се към рефера да покаже, че нищо му няма. Тези удари не само, че могат да бъдат нокаутиращи, но и повдигат увереността на Дерек Чисора. Пропусна този път Чисора. Лявото коше на британците също не е точно. Нови забележки летят към Чисора. Той не си взима пулка от тях. Ляво круше разнообразява Дерек Чисора. Още едно ляво круше. Отправи някаква дума Кобрата към част от феновете на Чисора. Стана страхотен матч от тежка категория. Истинско бижу. Залогът е европейската корона в тежка категория. Въпреки ударите, които получи Дерек Чисора, доказва, че има твърда глава и не се предава лесно. 10 секунди до гонга. Дясно коше в целта. Още едно дясно коше. Тръгна отвръща Дерек Чисора. Пропуска. Едва не препъна сега той Кобрата. Край на рунда. 7 минути. Навлизаме в втората половина на матча. Четири точки е предимството на Кубрат Пулев в една от картите на съдиите. Това успях да видя тук от знаците, които си правят други съдии, които успяха да видят какво пише в картата на един от хората, които оценяват срещата. Има мокър участък във ъгъла на Дерек Чисора. Трябва да внимава Кобрата, защото се намира точно там. Си.Джей Хюсин се опита да попие с кърпа тази повърхност какво ляво круше при клинча. Сега пък забележката е за Кубрат.
Да не прегръща Чисора. Търси тялото Дерек Чисора. Тайсън Фюри ръкопляска на всяко точно попадение, което успее да вкара британеца. Малко по-раничко трябва Мануел Оливер Паломо да разделя двамата боксьори. По-смело да се намесва. Започва да диша тежко Дерек Чисора. Дясно круше. Браво на Кобрат Пулев. Бяга назад Дерек Чисора. Има нужда да си поеме въздух. Минута и половина до края на рунда. Ляв прав в целта. Кобрат винаги е показвал отлична кондиция в своите матчове. Ако всичко е наред в тази среща, той би трябвало да има предимство във втората половина на матча. Това, когато батериите на Дерек Чисора ще започнат да угасват една по една. Не лош десен прав на Кобрат Пулев. Явно, че испанския рефер няма никакво намерение да дава официални предупреждения за тези движения с глава. Пета или шеста. Още забележка към Чисора. Сега Кобрата се опита да натисне Дерек Чисора. Спадна малко темпото в сравнение с предишните два рунда. Причина за това е, че Чисора май се поумори. Не е толкова активен, не е толкова агресивен, както беше допреди малко. Това дава допълнително предимство за Кобрат Пулев. И българската гидка се оживи. Много точен десен прав. Още един десен. Дясно коше на Чисора. Върне веднага дясното коше Кобрат Пулев. След гол имаше удар. Посегна и Кобрата. Ето ги българските знамена. Това са само част от поддръжниците на Кобрат Пулев. А те са много в залата. Може да видите и от тези кадри. Беше ясно, че нямаше как веднага да се бие с големите момчета. Трябваше първо да се нагоди на концепцията на господин Ори Вегнер. Той искаше да засили моята воля, да съживи менталитета ми на победител. Виждаме един Кобрат Пулев, който се представя доста добре днес. Забележка към Чисора, който наистина побесня. Има някакъв проблем с британеца. Трябва да престане да удари зад главата. И няма какво да се прави на щипа на мома, защото непрекъснато нарушава правилата. Една статистика, която показва превъзходство на Кобрата по отношение на ударите с водещата ръка. Тежките удари са равни по 32 за двамата. Българин направи разликата именно с левия си прав. Добре се предпази този път от десния крос Кобрат Пулев. Ето ги тези леви прави. Става определено по-пасивен в втората половина на всеки един рунд. Дерек Чисора изгърмява куршумите през първата минутка и след това доста забавя темпо. Предпазливо действа Кобрата. Не лошо дясно круше. Този път ще бъде натиснат надолу. Дерек Чисора. Хвана се за въжетата Чисора да си поеме въздух. Още един знак, който надали обягна от очите на Кобрат Пулев. Дясно круше в целта. Чисора изпада в глуха защита. Кобрата тръгва напред. Много дясно круше. И още едно. Минутка има до края на 8-я рунд. Достатъчно време. Опитва един десен крос Чисора. Удар на отчаянието. Десна пръкът в тялото. Това е шанса на Чисора да бъде близо до Кобрата.
Повтаря се ситуацията от преди малко, само дето ъгълът е различен. Апъркът в тялото на българина. Позагуби малко от мощта си Дерек Чисора. Вече не са толкова експлозивни неговите атаки. Един от най-силните рундове на Кубрат Пулев. Много беше убедителен в него. Десен прав в главата на Чисора. Още един удар, право в целта. Погледнете походката на Дерек Чисора, като ранен Елене. Девети рунд. Няма търпение да започне кобрата. Но Чисора е човек, който пуска първия удар. И двамата се налагат. Се получи дясното круше на българина. Отново доста активно тръгва Дерек Чисора, както и в предишните два рунда. Има респект. Мануел Оливер Паломо от килограмите на двамата. Битката на гигантите така беше кръстена тази гала вечер. Ляо круше в главата на Пулев. Дясно круше, ляо круше вкарва британеца и продължава да налага. Къде са чисти, къде са чисти удари. Силен момент за Дерек Чисора. Опитва кобрата да вкара апъркът и веднага се прилепи до Чисора. След тези тежки удари може да си вземе малко почивка кобрата. С дясно круше на два пъти беше засрещнат Чисора. Лошо дясно круше на британеца. Ляв десен пуска кобрата. Отново ляв десен. Сега кобрата инициира клинча. Не слуша рефера. Не слушат командите на рефера двамата. Станаха крушетата на Дерек Чисора. В този рунд определено българина заслужава да получи едно-две устни предупреждения за влизане в клинч. Но това също е част от играта. Много опасно дясно круше сега и ляво круше. Разманиха се ролите. Бесни се оттъгва на Дерек Чисора. Викат към рефера. Но преди малко, когато също нещо правеше Дерек Чисора, си мълчаха. Това е най-силният рунд за Дерек Чисора. Вкара добри удари и определено иска да се възползва от тях. Добре блокира Кубрат Пулев. Първо дясното, след това и лявото круше. Показва се гидката на Дерек Чисора. Още едно доказателство, че британците във възход. Десен апъркът в тялото на Чисора. Той връща круше. След това хубава атака на Кубрат Пулев. Край на този рунд. Рунд номер 10. 8 рунд беше много убедителен за кобрата. 9 е много убедителен за Дерек Чисора. Има нужда Кубрат Пулев от тази подкрепа. Левия прав трябва да заработи отново. Именно той спираше на Дерек Чисора и му създаваше много проблеми. се получи дясното круше. Малко шоу за публиката от страна на Дерек Чисора. Показателно на това, че британецът си е възвърнал напълно самочувствието, но този ляв прав, може би,
Ще го изпари поне маничко. Търси десен в тялото. Дерек Чисора. Добра Пулев сега напъха във ъгъла Чисора. Дясно кроше в целта. Пробва и десен прав българина. Подута отдолу дясното око на Дерек Чисора. Ще по-сериозно. Много опасен десен прав на Коврат Пулев. Връща десен в тялото Чисора и отново търси тялото. Десен отново вкарва Дерек Чисора. И отново търси тялото на българина. Показва, че има проблеми с удари в тялото Коврат Пулев до сегашната си професионална кариера. Минутка до края на 10-тия рунд. Много спорване този рунд. За Коврат Пулев е важно да спре устрема на Дерек Чисора. Сблъсък имаше тук глава в глава. И двамата са доста уморени. Здрав матч се получава. С много тежки удари, които попадат и в двете глави. Отново трудно да влиза с главата напред Дерек Чисора. Пропуска дясното кроше на Кобрата, точно с Гога. Вкара един удар. Кобрата извинява се, но Дерек Чисора не приема извинението. Тази вечер пред последния рунд ще бъде мига на Коврат Пулев. Като слеви прави Дерек Чисора. Рядко му влизаха тези техники в началото на матча. Много убедително предимство за Коврат Пулев. Оброя на вкараните удари 134 на 71. Почти два пъти повече. Два пъти повече са и пуснатите удари. Статистиката не може да влияе на съдийското точкуване, защото хората, които оценяват тази среща, може да са видели по различен начин двубоя, но като цяло е показателно за това, което се е случило до момента между въжетата. Не се получи дясното кроше на Чисора. Добре блокира Коврат Пулев и сега той тръгва напред. Продължава да търси атаки в тялото Дерек Чисора. Левия прав на Кобрата. Не достигна до целта. Добре финтира Коврат Пулев. Кара след това един десен прав Чисора. Тръгна да връща дясно кроше. Определено не е толкова активен българин от този инфарктен девети рунд за него. Рунд, в който Чисора буквално го прегази с много тежки удари на Кобрата. Оцеля сега Коврат Пулев. Тръгва в атака, десен апъркът в тялото на Чисора. Много са важни тези моменти, когато Кобрата успее да вкара на въжета Дерек Чисора. Те показват превъзходство и са фиксирани от хората, които пишат официален резултат в момента. Ляво кроше по-сила Дерек Чисора. По-слаба е неговата лява ръка. ...20 секунди.
Хайде, ела, казва Дерек Чисора с жестове. Явно, че си има някаква стратегия за късните рундове да бъде близо до въжета и да чака обрат да тръгне, за да го пресрещне с дясно крушение или десен крос. Продължава да търси тялото Чисора. Ляв прав в целта. Браво на Кубрат Пулев. Край на този рунд. Още един в сметката на Кубрат Пулев. А Чисора с залитане се прибра в своя ъгъл. Започва все по-зле да изглежда дясното око на Дерек Чисора. Няма сметка Дерек Чисора от подобни борби. Всичко това е добре дошло за Кубрат Пулев. Ако, разбира се, той води в резултата. Ако наблюдаваме неговите действия, може би и самият боксер е уверен в това. Ляв прав. Право в целта и Дерек Чисора веднага дърпа 2-3 крачки назад, за да не последва нова канонада. Кобрата вече близко до него. Десен прав в главата на Чисора. На ръба на изтощението играе британеца и определено вече не вижда с дясното око. Маркиращи удари, по-скоро като финтове. Пуска Кубрат Пулев, опитва се да прилъжи Чисора. И в този 12-ти рунд доминира българина. Ляв-десен насочени към главата на Дерек Чисора. Ето това е най-добрата дистанция, от която може да играе Кубрат Пулев. И се получават левите прави на Чисора, но те не са толкова опасни, колкото дясното крушена. Британеца. Минутка остава до финалния гонг. Чисора тръгва напред. Няма експлозивност в неговите удари. Натиска като борец пекливанин. И си получава усилкванията на феновете. Лява крушена Кобрата. И се получи отговора на Чисора. Демонстрира много по-добра кондиция българина. И в 11 и 12 рунд се личи, че Кубрат Пулев е по-свеж. Много тежък десен прав в главата на Чисора. Ляво круше. Браво на Кобрата. Важно е да вземе и този рунд. Ляв прав в целта. Край на матча. Вдига ръка Дерек Чисора. Виждате реакцията на Кобрата. Дали се засмя на Чисора или просто се радва на това, че изигра много хубав матч. Взе последния 12-ти рунд Кубрат Пулев и сега поздравлява публиката. Чисора, след като първо вдигна ръцете си, сега изглежда отчаян и е недоволен от това, което е направил. Към това можем да добавим и доста изтощен. Страхотен двубой направи Кубрат Пулев. Имаше моменти, в които изглеждаше, че съвсем скоро ще откаже Дерек Чисора. Да, имаше и инфарктен момент в 9-ти рунд, най-добрият рунд на британеца. Рунд, в който Кобрата имаше много тежки мигове. В моята карта 9 на 3 рунда за Кубрат Пулев. Или 117 на 111. Кобрата сега поздрави джентълменски ъгъла на Дерек Чисора. Виждате дясното око на британеца. Много сериозно е подуто. До няколко часа най-вероятно напълно ще се затвори. Сърце, душа за България, скандират феновете.
А Кобрата като че ли нещо си говори с Тайсън Фюри или с някой, който е до него. Не можах да видя от тук. Разбира се, ние трябва да изчакаме и обявяването на точките. Да не се радваме предварително. Такива са правилата в профибокса. Колкото и добре да си се представил, докато не ти вдигнат ръката, победата не е сигурна. Дерек Чисора отиде да поздрави щаба на българина. Ето го Тайсън Фюри. Размени той няколко думи, действително, с Коврат Пулев. Страхотна публика тази вечер на Барклей Карт Арена. Година и половина след злополучния мач срещу Владимир Кличко, единственото поражение в кариерата на Кобрата. Но тази вечер той постави едно ново начало. Един нов устрем към атака на световната титла. Неговата голяма мечта. Трофеят, за който той дава всичко. Ули Вегнер и Кале Зауерланд обсъждат нещо. Изглеждат доста спокойни. А ние вече имаме точките сега. Конференцието трябва да ги обяви. Картите на съдиите са в неговите ръце. Тервел Пулев, както винаги, до своя брат. Оказва му много ценна морална подкрепа. Чисора продължава да пристъпва като ранен звяр. Mr. Yanko, score 116-112. 116-112 дава първия за Пулев. Scores 115-113. Оуч, втория дава за Чисора. Швейцарския съдия. Score 118-110. 118 на 110 дава третия. Und damit neuer EBU-Europameister im Schwergewicht. Kuba. Варени съдийски гласа. На пръв поглед драматична победа, но беше доста убедителна тя за Коврат Пулев. За първ път в своята кариера той побеждава по подобен начин. Но какъв успех! Българинът за втори път е европейски шампион в тежка категория. А този успех ще го изкачи сериозно в световната ранглиста. Щастливи са българските фенове, въпреки че имаше и драматичен момент, след като се оказа, че втория съдия е дал за Дерек Чисора. Имаше няколко оспорвани рунда, но хайде да не казвам. Този Бет Хаусеман за първ път го чувам. Жив и здрав да е, защото важното е, че Кобрата печели. След мъничко ще чуваме и интервю с българина Дерек Чисора. Наясно е, че е загубил тази среща. Ще се поснима малко за спомен с Ули Вегнер и с целия си екип Коврат Пулев.